Здравейте, приятели! Това е новото видео. Знам, че не съм качвала от почти седмица, две, но просто нямам времето и така нататък. Всичко необходимо, защото дълго време мислих идеи, нямах време. То да изкочи време да снимам клип и да имам идея, но после ме викат по задачи, тъй като лятото сега помагам на майка ми в домакинството и трябва просто да върша задачите на мама, тъй като тя е на работа. И просто трябва да чистя вкъщи, затова ви моля да ме разберете. Благодаря на хората, които гледат клиповете ми и благодаря на тези 14 човека, 14 души, които са се абонирали за мен. Благодаря на всеки един от вас. Твърде много ви ценя и наистина много ви уважавам. Така, да ви кажа и другата новина. Другата новина е, че най-гледаният клип от моя канал е този, който препоръчвам влогари. И лично аз много се радвам, че има толкова много гледания на този клип. И да, вече имам повече не харесвания, отколкото харесвания, но с времето това ще се подобри, надявам се. Днешният клип е за това какви филмчета на дискове съм гледала като малка и все още обичам. Така че продължавайте да гледате, ако ще ви е интересно, а ако не, може да отидете да гледате останалите ми клипове, ако още не сте го направили. Така, това е първата папка, така да го кажем, с дискове. Тъй като те са много, не са толкова много, но този е първият, това е първото филмче. Това, не знам дали виждате, Барби и трите мускетарки. Това е червената шапчица. Като малка много я обичах да я гледам. Това е Wings, серия от 3 серийки. Това е третия диск от... бяха на серии дисковете. На баба ми взе този с трета серия. Сега... ето го и другата папка, така да го наречем. Първото е някаква анимация, но не съм написала името. Поне майка ми не е написала името. Имам още една такава анимация. Имам анимация на Барби и Диамантеното кралство или царство, или какво беше, не го помня. Това е още една анимация. Това е другия диск. Легендата за Снежанка на анимация. Повечето филмчета са на анимация. Не повечето, ами всичките ми филми са на анимация. Това е Том и Нана. Не знам дали сте го гледали. Това филмче, но е много забавно. Това е, така да го наречем, папката, кавички, на крижовните мечета. Това е третия диск. Ето го. Крижовните мечета. 11 епизод. Чакайте да фокусира. 11 епизод Изненадата на баба за деня на благодарността. 12 епизод Всички на игрището, Всемогъщия господин Зловред. 13 епизод Облака на безразличието. 14 епизод Глива на кресла. И 15 епизод Лъчко има лош ден и Вълшебната лампа. Това е наистина много интересно детско за тези, които са го гледали. Следващото е на Пепеляшка. Ето го, на Пепеляшка. Пак е анимация. Всичките ми филмчета са на анимация. На формата анимация. И последният диск е на Принцесата и Жабока. Ето го последния диск. То има различни езици. Аз гледам на български, естествено. Това е Тияна и това е Жабока.
Тези, които са го гледали, знаят. Благодаря ви, че гледахте видеото. Наистина много ви благодаря. Другото, което искам да ви кажа е, че вече имам Facebook страница, която можете да намерите в описанието. Ще има линк към нея и се надявам да имате време да я погледнете. И ако искате, може да харесате. Там ще качвам видео съобщения, там ще пиша разни постове, така че може да я харесате. Другото, което искам да ви кажа е да се усмихвате повече, да бъдете здрави, да бъдете щастливи и да бъдете наистина много щастливи. Не дайте да ме питате кога ще има нов клип, защото имаше един човек, който ме питаше кога ще има нов клип. Не знам кога ще има нов клип. Надявам се да е утре, дано, защото нямам никакви идеи. Това, което искам да ви помоля е, че дайте ми идеи за клипове, долу в коментарите и ще разбера, т.е. ще отделя, боже какво говоря, ще отделя тези, които ми харесват, а на останалите малко по-нататък. Тези от рода предизвикателства и така нататък още не има времето на тези клипове. Така че малко, когато понавляза в режима на снимане и на обработване и на качване на клиповете, разбира се, ще видим да направя нещо от сорта на предизвикателствата. Така че благодаря ви за тези, които ме разбират и за тези, които ме гледат. Наистина много ценя тези 14 абоната. Всеки един от тези 14 души. От всеки един от тези 660 и няколко гледания на клипа, където препоръчвам влогари. Класацията е така, значи на първия клип, който е най-гледан, е препоръчвам влогари. Другия най-често гледан клип беше или първият клип беше, или последния, нови придобивки. Благодаря ви и ако си мислите да хейтвате, тези, които хейтват, не ме интересуват, защото аз знам, че нямам смисъл просто да се ядосвам или да се сърдя и да спирам с клиповете. Това няма да стане никога. Така че благодаря на тези, които мислят, че съм добра в това, което правя. А тези, които хейтват, да си хейтват колкото си искат, на мен това не ме пречи. Но и не ме интересува това. Това си е лично тяхно решение, лично техен проблем. За тези, които ме харесват, благодаря ви много. За тези, които не ме харесват, това си е лично тяхен проблем. Така че не ме интересува просто. Благодаря ви, че гледахте моя клип. Ще се видим отново в следващия. А до тогава искам да се усмихвате повече и да бъдете много здрави. Довиждане! Муа!